Това е факт. Еле ману на но лей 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 енде лей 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 еле лей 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 Дрим права командата, шево стража и силен автомат. Път ми дават, като газда тука ме ровят. Няма страх, братан, гарявен тук ме ровят. Пазят своя свят, дрим права, голям бос и ала. Това е факт. Цяла стралджа, леки лави си закон. Няма втора серия, стралджате са хората. Тука играта хабаво се събират. Държат си честа, не се плашат, не се крият. Знаят кои са те, всеки ход е премерен. Гледай ги добре, от улицата тръгнали, стигнали върха. Дрим права заедно, това е силата. Аш ти ми банти, Исус не ражда. До стралджа, аш ти ми банти, Исуса. Те са момчета единаци и силен автомат. Път ми дават, като газда тук ме ровят. Няма страх, братан, гаравен тук ме ровят. Пазят своя свят, дрим права, голям бос и